много други, от които да избера. Искаш ли бомбенце или търсиш фес? Предлагам шапка среща с мощен интерес. Една, с която няма скука, друга в нея чай, бълбука, шапка вземи от мен. Не искаш ли цилиндър, който ще гори? Виж сомбреро стаен, перископ, кого ли ще следи? Парета френска, ето я, в черно-сиво, улала, шапка вземи от мен. И шапка с претенция, с безмилостна есенция. И так е за училище с карта. Каскет за навигиране, при шантаво шокиране. Но с мека шапка първи си на старта. На шапките факир съм, всичко имам аз. Последна мода, гледай тук от целия атлас. Например за агенти строги, спира тя безброй тревоги. Шапка вземи от мен. Да, шапка вземи от мен. Но не прави обувки, те са две върти надолу.